Здравейте, нашия следващ лектор се казва Илияна Лилова, но тя не е в ролята си тук на програмист днес, а в ролята си на правен експерт. Като тя ще ви разкаже за един инструмент, който служи за контрибютване към open source проекти. Здравейте! Благодаря на всички, които са тук. Казвам се Илияна Лилова, както вече чухте. Работя като правен експерт и специалист защита на лични данни в софтуерна компания. И всъщност ежедневно си давам сметка, че правото и софтуера са неразривно свързани. Заповядайте. Момент. Може да върнем даже за момент назад. Интересувам се от интелектуална собственост, което е един от основните елементи на днешната презентация. Презентацията е именно Contributor Agreements. Ако сте се сблъсквали с това нещо преди, със сигурност ви говори нещо. Ако сте били на предишната презентация в камерната зала, долу също би трябвало да сте чули за него, понеже лектора го засегна. Ще разгледаме Contributor Agreements като един от начините за контрибютване към open source проекти от правна гледна точка. Contributor Agreement-ите всъщност са навсякъде около нас. Беше ми интересно колко от вас са се сблъсквали наистина на практика с това, ако може да дигна някой ръка, ако това е случая. Да. За вас се надявам също да бъде полезна тази лекция, но най-вече се надявам да достигне аудиторията, която никога не е срещала това. Както виждате от слайда, Contributor Agreements присъстват навсякъде около нас и са инструмент, който се ползва в Apache Software Foundation, в Free Software Foundation, дори и в компании като Google, Oracle и Twitter. Реших да започна тази лекция с едно добро въведение, надявам се да бъде такова. The 3 W's, why, where and what, къде, защо ползваме Contributor Agreements и какво представляват те по същество. Първото, на което ще обърне внимание, защо? Защото, за да просъществува един проект, един колаборативен проект, в който са намесени доста души, трябва да си отговорим на въпроса какво се случва с интелектуалната собственост на всеки допринесъл в колаборативния проект. Моето лично усещане е, че и в интернет пространството, и като цяло, като дискусии в обществото ни, има много повече разбиране относно как да разпространяваме един open source нататък. Тук говорим за outbound licensing, какви съображения да вземем предвид, за да му поставим някакъв лиценз, permissive, viral или друго. Струва ми се, че има по-малко разбиране относно предходния етап, как различните контрибютори обединяват усилия, за да формулират един проект и той да бъде outbound licensed. Това ще наричам тук inbound licensing. Следващото, което ще погледнем е къде. Ситуациите може да са най-различни. Може да е една много неформална конфигурация. Може да са група програмисти, които споделят обща цел, обща кауза, общ интерес. Пишат всеки по-малко, накрая си обединяват усилията, излиза нещо общо от тях, като го администрира един единствен човек. Може да бъде също приложимо в по-организирани венчери. Като казвам венчери, имам предвид всякакви фундации, организации, компании включително, със съответните йерархии и структури. В това къде искам да включа още нещо. Предполагам, че сред вас има хора с различна роля професионална. Надявам се днес да разясня някои детайли около Contributor Agreement за всякакъв тип роли.
в това число хора, които ще контрибютват към open source проекти, компании, които ще контрибютват към open source проекти. Ако вие самите някой ден се окажете project leader или администратор на open source проекти, се налага да изготвите contributor agreement, който да фитва на вашите нужди. И накрая на увода, какво представляват contributor agreements? Това са писмени договори, чрез които може да се осъществи два типа транзакция. От тук нататък често ще използвам думата транзакция и това, което влагам в нея е действието, което автора на кода извършва спрямо project leader-а. Така, тук в тези contributor agreements може да имаме два типа транзакции, assignment или licensing. В първия случай говорим за contributor assignment agreement. Там авторското право над кода бива изцяло стъпвано на администратора или project leader-а. Това е една много силна форма на транзакция. В Contributor License Agreement говорим за отстъпване на изключително и неизключително право на ползване на кода. Ако може само за момент да върнем, да. Назад. За тези от вас, на които евентуално не има ясно, какво имам предвид под изключително и неизключително право. Първо право над какво? Право обикновено над всички имуществени права, които автора би имал, а именно да възпроизвежда, да модифицира и да разпространява кода. Когато казвам изключително право, имам предвид една транзакция, която се случва между автора и project leader-а, като project leader-а се оказва единствения, изключителен, как да го наречем, стейкхолдър, който може да борави с кода и да се възползва от някои от имуществените права. Това включително изключва и самия автор. Когато говорим за неизключително право, имаме предвид, че автора може да го даде на един project leader, на втори project leader, на трети project leader и включително сам да продължи да си го ползва. Моделите, които се използват, са различни според нуждите на различните организации. И може би в края на презентацията вие ще може да прецените сами за вас кое е най-подходящо. Продължаваме нататъка. Докъде ще се простира нашата дискусия? Много мислих и реших, че тъй като в днешно време open source проектите се простират през граница, случва се българин да контрибютва в проект в Щатите и така нататък, реших, че нашия териториален обхват ще е международен и все пак, понеже имаме и времево ограничение, се разпростирам до 4 основни правни системи. Нужно е да разгледаме повече от една, тъй като правните системи просто са различни. Не може да, правото просто е такова. Не може да бъде едно и също във всяка държава, но могат да се хармонизират помежду си или поне ние да сме запознати с чужите елементи, за да можем да взимаме информирани решения. Спряла съм се на България, тъй като сме граждани на тази страна. Спряла съм се също на Англия, САЩ и Германия, тъй като попаднах на една интересна класация на Red Hat, в чието топ 10 влизат Англия, САЩ и Германия като страни с доста засилена концентрация на open source проекти, в смисъл такъв, че там има доста базирани project лидери, които приемат контрибюшени от целия свят. Продължаваме нататък. Кои ще са основните елементи, след като сме си задали териториалния обхват? Основните елементи в Contributor Agreements, които трябва да имате предвид, касаят авторското право, касаят патента, който би могло да има в кода, касаят формалните реквизити, а именно подпис, писмена или устна форма, които са необходими спрямо различните законови изисквания, за да бъде една транзакция валидна. И ще обсъдим също и приложимото право и юрисдикция, тъй като това се оказва един доста важен елемент, който трябва да бъде засегнат в договора. Практиката показва, че винаги, когато не бъде избрано конкретно приложимо право и компетентни съдилища в някой договор, накрая има проблеми. А ние искаме да си спестим проблемите. Започваме с авторското право.
Както споменах съвсем в началото, имаме тези два типа транзакции, assignment и licensing. В нашите четири правни системи, които ще разгледаме, има разлики, както ще видите. Преди изобщо да сте почнали да четете детайлите, мога да споделя така две основни разлики, които ще видим най-вече между Англия и САЩ от една страна и Германия и България от друга страна. Англия и САЩ като англосаксонски правни системи имат някакси по-ниско уважение към неимуществените права на авторите, а именно да бъдеш споменаван като автор, да можеш да възразяваш към определена промяна на твоя код, която не ти пасва на твоите виждания. В този смисъл говорим, че там моралните, неимуществените права са отчуждими от автора. Там също така авторското право подлежи на всякакъв тип транзакции и на асайнмент, и на лайсензинг. В Германия и в България виждаме, че асайнмент няма. Просто такава концепция, че можеш изцяло да си прехвърлиш оунършипа на някой, който не е реалния автор, не съществува. Затова пък ексклюзив лайсензинг, както обясних, се доближава много-много близко до това, тъй като дава ексклюзивно право на Project Leader-а да прави каквото той сметне за добре с кода. В Германия и в България също така моралните неимуществени права, за които говорихме, са неотчуждими. Като континентални правни системи в тези две държави наистина се счита, че има така високо уважение към авторството на някоя творба. Нещо важно при тези транзакции, което ще касае предимно тези от вас, които работят по трудово правоотношение с някой работодател, нали, в някоя компания, от 9 до 6 си работите, обаче в свободното си време се контрибютвате тук и там. Една много съществена пречка на вашата успешна транзакция би била това, че в повечето случаи се оказва, че работодателя има авторско право над кода, който вие пишете между 9 и 6. Това със сигурност се случва в Англия, САЩ и България. В България интересен е случая, че initial ownership у работодателя при компютърни програми е някакси изключение от цялостната ситуация. Тоест, ако говорим за хора, които са се събрали да пишат книги, а не код, там физическото лице би бил собственика, но при компютърни програми законът разпорежда това. В Германия една държава, която наистина цени и в законите си автора, служителя е първоначален носител на авторското право, но пък за да бъде ефективна тази работа, която той върши за работодателя, той има изключително право да го ползва. Какво следва от тези разлики? Значи, това, което искаме да избегнем е да се опитваме да направим асайнмент, който не е позволен според нашата правна система. И затова вместо да се питаме асайнмент или лайсенс да дадем на Project Leader-а, можем просто да включим и двете. Един доста разумен и красив начин това да бъде направено, бих казала, е клауза, която да се казва, примерно, Grant of Rights Copyright Assignment и да започва с това. Ако погледнете bp.org, аз не знам доколко се вижда от всички, но аз ще го прочета. Започваме с A. You assign to us all right title and interest и no copyright covering the contribution. В B под точка продължаваме с to the extent that any of the rights above cannot be assigned, you grant to us irrevocable, exclusive, royalty-free worldwide license. Тоест, тук казваме, Project Leader си подсигурява, че ще вземе най-многото, което му се полага. Ако може да вземе assignment, ще вземе assignment, ако не може да вземе assignment, взима поне лиценз. Друга добра практика, която можем да следваме по отношение на авторското право, е да имаме предвид, че в Contributor Agreement-ите ние ще декларираме, че това, което контрибютваме, не е в ничий ущърб, включително и на нашия работодател, че не е чуждо притежание, нека го наречем. Тази декларация, за да има наистина някакъв правен ефект и за да не носим отговорност за невярно декларирани данни, е хубаво да бъде подплатена наистина с някакво действие предварително. Това обикновено
ще е, че работодателя писменно ще се откаже от правата си в някакъв документ, който вие също може да се наложи да представите с contributor agreement, който ще подпишете. Продължаваме нататък патента. Значи, софтуерният код, независимо от какво качество е, от каква сложност е и така нататък, ако, ще го кажа на английски, ако митва да треш хората в оригиналите, което лектора по-рано в предната лекция долу спомена, той ще се ползва от copyright protection. Отделно от copyright protection, доколкото софтуерният код, който сте написали, дава решение на технологичен проблем, този код може да бъде и патентоспособен. Вие може да получите патент върху тази част от кода си, която решава въпросния технологичен проблем. Затова е важно contributor agreement-ите да включват и клауза относно патента. Тук ще говорим отново за два типа транзакции, нека ги наречем, license и pledge. Първото е някакси всеобщо възприет традиционен метод, по който се разрешава въпроса с патентите във вашия код, които трябва да отидат при Project Leader. Второто е една алтернатива, която все повече набира сила в последни години. При първото, може да дадеш следващия слайд? При първото, виждаме това, което видяхте по-нагоре с копирайта. Давате ексклюзив или non-ексклюзив license да се ползва този патент от Project Leader, за да може успешно да си ръководи проекта. А при Patent Pledge, който аз тук изтъквам като по-добра практика, вие като собственик на патента декларирате и обещавате, то е един вид обещание едностранно, че няма да съдите Project Leader за това, че той ползва патента ви от тук нататък и го разпространява под всякакви форми и за всякакви цели. Смея да твърдя, че Patent Pledge е по-благосклонна алтернатива за контрибюторите, тъй като ownership-а всъщност не се измества. Вие като програмист си оставате owner на патента. Алтернативата е особено благосклонна за компании, които както видяхте, може би долу, например, OpenStack Foundation, там участват доста компании, чието интерес е също така, в смисъл, те контрибютват, взимат някакъв отворен код от там, но в тях приоритет е да запазят интелектуалната си собственост, крайна сметка, и затова доста често кода, с който те работят, е proprietary. Затова тази алтернатива е по-благосклонна, защото в такива proprietary компании юристите или менеджмента много често ще кажат стоп. Ние губим контрол над патентите си, просто не участвайте в open source проекти. С Patent Pledge това се избягва, ownership-а си е при компанията, която контрибютва, но тя се ангажира да не съди Project Leader за това, че той ползва кода с патент. Продължаваме. Да, всъщност тук има една извадка, която за момента мисля, че не е от особено значение, знаейки вече какво представлява Patent Pledge. Следващия елемент, който исках да обсъдим, са формалните реквизити. Много скучно звучи това заглавие, съзнавам, но общо взето касае предпоставките нашата транзакция и нашия contribution да бъде валиден от правна гледна точка. Тук говорим в каква форма трябва да се извърши тая транзакция и дали се изисква подпис от човека саморъчен, електронен или какъвто и да било той. Тук имаме отново табличка с разликите. Значи, основен тренд такъв, който ще наблюдавате тук е там, където е възможно да има асайнмент. Асайнмента, бидейки една много-много силна форма, нали, смяна на ownership-а, изисква и много-много строга форма, в случая писмена. Тази дискусия като цяло за contributor agreement-ите може би не е от такова значение, защото там като цяло, нали, говорим за един документ, който така ли иначе ще е в писмена форма, но open source проектите и contribution-ите към тях
използват и други инструменти за inbound licensing и затова счетох за полезно за вас да знаете това. Писмената форма се изисква също и в България по отношение на лайсенса, който може да даде автора на Project Leader-а. И в САЩ също се изисква писмена форма за Exclusive License, което беше тази транзакция най-близко до асайнмента. Всички тези държави приемат всякакъв вид подпис, електронен или саморъчен. Ако посетите сайтове, например, на Free Software Foundation, ще видите един доста остарял метод, може би, ще си помислят някой, по който те си събират contributor agreement-ите, но това все пак са техни изисквания. След като го прочетете, подпишете и така нататък, сканирате го, но след това изискват и изпращане на хартиеното копие. Както казах, имайки предвид разликите в различните системи, нека да се придържаме към добрата практика, всичко да е в писмена форма и да бъде подписано, за да бъде валидна нашата транзакция и нашия договор. Това стои именно зад нищожност въпросителна, валидно ли ще или няма да е валидно. Тук исках да обърна внимание на две особености в българското право. Значи аз до сега, за съжаление, нали, не съм виждала contributor agreement, които са териториално ограничени в сферата, нали, в рамките на България. Може би това ще се случи за напред. Има доста български стартъпи, може би в началото те ще имат contribution-и само от български девелопери, преди да наберат скорост и да чуят за тях и извън граница. Затова, имайки предвид, че такъв contributor agreement най-вероятно би бил управляван от българско право, е хубаво да знаем тези две особености. При лиценза, който може да се дава в България, закона изисква две неща, които за щастие можем да заобиколим, ако ни е необходимо. В абсолютно добрия смисъл този път и сега ще обясня защо. Първото е, че автора, който отдава изключително или не изключително право на Project Leader-а да ползва кода, може да изисква възнаграждение. Това често не е идеята в open source проектите. Ако не е идеята, автора може да напише в въпросния agreement и Project Leader-а най-вероятно ще се погрижи за това предварително, че автора се отказва от това си право. Но той по закон има това право, т.е. ако някой много държи, може да си се бори за него. Второто е срока. По някаква причина в България този exclusive или non-exclusive license може да се дава за ограничен период, който е 10 години. Така че някъде, ако не е упоменато, се има предвид 10 години, защото законът това казва. Отново в абсолютно добрия смисъл можем да го заобиколим, като, например, използваме language от сорта, че този договор се сключва за срок от 10 години, при липса на възражения, от която и да е от страните, се подновява автоматично за същия срок. И накрая стигаме до четвъртия елемент, който споменах в началото. Приложимо право и юрисдикция. Това на етапа, в който ние контрибютваме към проекта, няма особено значение, обаче може да проима значение на по-късен етап, ако някоя трета страна реши, че са нарушени нейните авторски права, написали са някакъв код, той ужасно много прилича на код, който присъства в този проект. Важно е да изясним в contributor agreement-а кое е приложимото право и кои ще са компетентните съдилища да разрешават спора. Затова имаме нужда от такава клауза. И по-конкретно и заради това, че в правото съществуват едни различни доктрини, според които договорните въпроси, например тези формални реквизити, за които говорихме и по-рано и така нататък, договорните въпроси се разрешават от едно приложимо право, т.е. са обект на едно приложимо право, към което договорът най-вероятно ще е най-близък по характеристики. Докато въпросите на интелектуалната собственост може да има желание от страна на съдиите да го решават с приложимото право по местонахождение на автора на кода. За да избегнем това ненужно нещо, може да си заявим просто една подходяща
едно подходящо приложимо право юрисдикция в нашия договор. Практиката сочи, че това обикновено е приложимото право на страната, в която е базиран проекта, но в това няма нищо лошо. В крайна сметка, вие когато сте отстъпили на Project Leader ваши права, той пък оттам нататък е човека, нали, или институцията, която ще ви защитава. Така че ако това е неговата юрисдикция, това е във ваша полза. Отново, за да избегнем всякакви такива съмнения, че може да се прилага поради въпроси на интелектуална собственост да се прилага друго право, различно от това, което сме споменали в договора. Може просто ленгвиджа някакси да пипнем по такъв начин, че всички спорове и искове, независимо дали са от договорно естество или от естество на интелектуална собственост, ще бъдат решавани съгласно законодателството в страната ХИКС. И другото важно, че conflict of laws или стълкновение на законите и принципи на международното частно право няма да се прилагат, така че да си ограничим периметъра от закони, с които ще си играем само до една страна. Как съм с времето? Добре. Тук съм, така вече като сме се запознали с тези елементи, реших да ви покажа и какви са били мотивациите на някои организации. Не е нужно да четете цялото, но ще наблегнем на някои моменти. Значи, contributor agreement-ите по принцип са въпрос на open source стратегия. Те не са единствения метод, по който може да се регулира inbound contribution-а. Free Software Foundation вижда бенефита от contributor agreement по този начин. Значи, те боравят доста с GPL, който е viral license, който изключително много пропагандира свободата в хубавия смисъл. Те казват, че за да могат да енфорсват лиценза GPL по възможно най-ефективния начин, този contributor agreement им е необходим, защото наистина задава ясни рамки на това какво се е случило с авторското право на автора на първо време. По този начин те твърдят също, че гарантират, че всички Free Software Foundation проекти представляват свободен код и те могат да го защитават. Друга организация, така малко по-далече по идеология, Apache Software Foundation. Само да спомена предната организация, за която говорихме, те тази базирана, не европейската, а базираната в щатите, те използват assignment по принцип. По-силна форма за по-силни свободи и така нататък. Apache пък използва license agreement, на тях това лицензия им стига, за да си вършат работата. Те твърдят, че contributor license agreement е също и за ваша защита, за защита на фундацията и на потребителите, и не променя вашите права, което вече ви стана ясно, предполагам, от non-exclusive licensing, за който говорихме. Алтернативи. Значи, преди малко споменах, че contributor agreement е само една опция. Съзнавам, че за някои хора може би звучи плашещо подписване на договори и така нататък. Все пак това е начинът, който някои от организациите са избрали да си управляват проектите. Други начини са copyright disclaimer, certificate of origin, съжаление, да, имаме малка грешка, certificate of origin, който използват в Linux. И един доста, нали, също разпространен вариант, че inbound правата ще се приравнят с outbound. Тоест, ако Mozilla, например, прави това. Mozilla казва, ние ще си дистрибютваме под Mozilla Public License, всичко, което идва при нас от различни контрибютори, ще бъде под този код, защото той на нас най-добре ни пасва. Copyright disclaimer е просто, нали, някои изречения, в които се отказвате от всякакви искове, които бихте имали. Накрая реших да ви покажа и два полезни сайта. Както споменах по-рано, надявам се тази презентация да е достигнала както контрибютори, физически лица, така и, нали, контрибютори, които ще контрибютват от името на компанията си. Така и хора, които някой ден могат да се окажат управляващи open source проект и да имат ангажимента всъщност те да
изградят стратегията, да изградят необходимата документация. Намирам тези два сайта, Harmony Agreements и ContributorAgreements.org, за два много полезни сайта. В Harmony, това е един независим проект, който беше приключен и лончнат 2011 година. Там разполагат с доста голямо богатство от материали. Значи на първо време може да си вземете темплейти, може чрез селектор да си изградите ваш, там наистина ще напишете имам нужда от non-exclusive licensing, имам нужда от patent pledge или patent license, нали, всички тези изисквания. И то ще ви го билдне. Има често задавани въпроси, които смея да твърдя, че са на доста достъпен език, по никакъв начин не звучат като за юристи. И в допълнение, нали, към Frequently Asked Questions имаме и гайд. Съседния, от дясната страна на слайда, ContributorAgreements.org, те също имат такъв селектор. Нещо важно, може би, за повечето хора, които кодят с идеология, е, че Contributor Agreement-ите позволяват вие да избирате лиценза, под който ще се outbound license-ва open source проекта. Тоест, ако може да е един конкретен лиценз, да кажете, може да е група от лицензи, които споделят общи характеристики. Примерно, може да кажете всички viral, нали, относно free software лицензи, ще се прилагат за моя contribution, иначе той не може да бъде ползван. Така че вие също имате думата тук. И се надявам да ви е било полезно и да е внесло малко разбиране по една не много коментирана тема, като че ли? Да? Доколко е възможно с трудов договор от 9 до 6 с определено заплащането да имат права върху целия код, който пишеш през целия ден? Дори да е open source или пък по някакви други проекти? Не очаквах, че въпросът ти ще завърши по този начин. Между другото, очаквах, че ще завърши след 6, как може да ми определят кода, който ще пиша. Ами, бих казала, че в работно време със сигурност нашата позиция, нашата като служители, нали? Аз не програмирам, обаче аз се пиша в кипа. В работно време, очевидно, работодателя би имал основание да претендира за права на това, което пише, дори и да не е по негов проект. Възможно ли е да претендира извън работно време? Възможно е, да. И тогава вече, смисъл, наистина има, примерно, английска практика има много. В България не съм срещала, не съм чела самата практика, но съм чела резюмета и като цяло е възможно, в смисъл обикновено ще е оценка на база фактите. Може би сме малко по-консервативни. Сравнението, което исках да направя с практиката в Англия, например, е, там взимат под внимание уикенд ли е, извън работно време ли е, с чии ресурси е. Т.е. ти използваш работен лаптоп, да речем. Дали се консултираш с колеги, т.е. взимаш експертиз в рамките на компанията. Там, като че ли, съдилищата са настроени по-скоро в полза на служителя, когато са спазени тези изисквания. Извън работно време, не ползваш ресурси и така нататък. В България, доколкото разбирам, има по-голяма възможност да се счита, че код по време на трудово правоотношение, код писан по време на трудово правоотношение, независимо по какво време и какъв начин, работодателя може да претендира за авторско право над него. Но на вас не ви, аз съмнявам се, че работодателя би се заял с нещо, което сте си писали извън работното време, но въпросът е, че трябва да има диалог и това да се знае предварително, да сте си го подписали. То може да е най-простоват документ, в който той се отказва от права на теди кой си код. Трябва да се разпише какъв проект е и така нататък. Това за в бъдеще избягва някакви рискове. Нали, вече ако по някакви вътрешни мотивации нямате желание да споделяте такива странични занимания с работодателя, нали, това вече е друг въпрос. Не знам дали отговори на въпрос. Преди да преминем към следващия въпрос от залата, мисля, че имаме въпроси от интернет. Няма ли? Добре.
Чувам ли се? Да. Значи аз имам два въпроса. Първият е дали има някаква тенденция в рамките на Европейския съюз това да се унифицира в бъдеще или няма да очакваме такова нещо? Ами, хармонизация конкретно по отношение на Contributor Agreements не вярвам да има когато и да било, тъй като това е един много конкретен сценарий. Само че до толкова, доколкото той представлява вид договор, нали, имаме хармонизация както по отношение на договорните аспекти, има си регламенти относно стълкновението на законите, за което говорихме по-рано, които оговарят договорната част. Регламентите от Европейския съюз, те са директно приложими във всяка страна членка, т.е. ние сме длъжни да се съобразяваме с тях. Т.е. за всяко засегнато лице би било доста предвидимо, би имала тази правна сигурност, какво следва, кое право ще се прилага, какви са ми защитите. По отношение на интелектуалната собственост, хармонизацията може би е малко по-малко, но пак... Доста въпроси са стигали за интерпретация до Съда на Европейския съюз в Люксембург и те доста практика са изнесли по този въпрос. Всякакви въпроси от сорта на какво значи да бъде оригинално, колко е необходимо и така нататък, са били отговаряни на европейско ниво. И в този смисъл, от моя гледна точка специално, има една задоволителна, едно задоволително ниво на хармонизация. И по-конкретно вече по твоя въпрос, contributor agreement-ите наистина следват един доста стандартизиран език. И на тези, наистина, ако посетите тези сайтове, които показах, ще видите, че там темплейтите горе-долу следват едни и същи неща. Важно според мен е да имате предвид тези четири елемента, за да си взимате решенията съответно. И другия въпрос е, когато имаме нещо между граници, т.е. нали, самия проект е примерно в Щатите, а пък човека, който контрибютва от България. Да. Ами това е един... Кое право се прилага или... Да, това следваш. Това е един добър въпрос и предполагам всъщност, че най-често срещани случаи всъщност какво се случва. Доколкото е разписано в договора, нали, свобода на договаряне имаме все пак, доколкото е разписано в договора, че ние сме съгласни да се прилага американското право, ще се прилага американското. И дори тогава, смисъл, примерно Америка признава асайнмента в България, не, дори тогава аз бих посъветвала всеки project leader да си включи такава обща клауза в началото, че взимаме асайнмент, обаче ако не може асайнмент в държавата на нашия контрибютор, взимаме exclusive license. Много интересна лекция. Мерси. Още въпроси? Благодаря за лекцията. Имам въпрос относно трудовите договори и може да бъде разделен на две части. Първият е, понеже споменахте, че работодателя може да има права върху кода, който се пише след работа. В смисъл, т.е. Аз ако пиша страничен проект, също ли има право работодателя върху този код? И втория въпрос ми е, в повечето договори, които съм подписвал, има клауза, в която се казва, следващите една, две, три години нямаш право да работиш по нещо подобно или същото. Това е как да го тълкуваме и как бихме могли да се предпазим от тези неща, да речем в договора, какви клаузи да търсим и така нататък. Да. Добре, ами първата част от въпроса според мен доста съвпада с първия въпрос, който получих. Отговорът наистина не е едностранчив. Постфактум работодателят може да реши, че нещо не е наред и иска да се заеде. Затова моя личен и професионално вдъхновен съвет е, правите ли нещо странично, подпишете, накарайте работодателя ви да подпише някъде, че няма да има никакви претенции над вашия страничен проект и това би бил доста логичен развой, нали? Аз не виждам причина, поради която той не би се съгласил, нали, в общия случай. По отношение на тези клаузи, моето впечатление също е, че присъстват на доста места, в доста компании.
Всичко, което не е пропорционално, не би, би следвало да е законосъобразно. Такива ограничения в общия случай не би трябвало да са позволени. Отново една... Например, работодателя би имал наистина легитимен интерес да изисква от вас, докато работите, нали, за една proprietary company, да, да не работите и за втора. Всичко обаче след това вече почва да идва под въпрос всякакво ограничение. Да. Няма законово право да поставя клаузи, които да поставя за пращение служителя да работи в същия или подобен бранш след напускане на работа. В момента, когато той приключва работни си взаимоотношения, с това трудовия договор също приключва. И, по тази логика не може да се изисква, нали, окей, няма да ходиш да работиш, примерно, за конкуренция. Ето, доста по-категоричен отговор също. И това, това, се, отнася, това се отнася за целия Европейски съюз, не само за България. В Америка там нещата се мисля, че е малко по-особени, но тук в България е така. Ами то после няма как да мине през съда. Тя ще бъде нищожна клауза. Компанията няма как да го спечели това. Да. Да. Значи ако стигнеш до съдебен спор в съда, компанията просто няма как да го спечели, защото всички договори, които се сключват в държавата, те попадат в рамката на държавните закони. Конституцията, държавните закони. Така че ако даден на клауза, в какъвто и да е договор, нали, нарушава някакъв закон, тя става автоматично невалидна. Значи, тук в България не познавам такъв случай, но познавам такъв случай с колега в Швейцария и мисля, че в Англия. В Англия? Аз да фоллоуъпна. Имат една друга интересна практика, обаче предполагам, че я прилагат само за, нали, хора на много висока позиция с много добро познание за самата компания и много knowledge, който са събрали те и конфиденциална информация за бившия си работодател. При тях някой път се случва така в трудовия им договор да има така наречения garden leave clause или какво ще се случи преди да напуснеш градината. Ако си подадеш предизвестието, да речем, че предизвестието е 3-месечно, в рамките на тези 3 месеца ти имаш право да не идваш на работа, т.е. не имаш право, те те задължават да не идваш, като ти дават заплатата. И всъщност по този начин те правят си един риск асесмент, че има по-малко риск и загуба да ти плащат 3 заплати, отколкото ти наистина да си up-to-date с най- вътрешната гореща конфиденциална информация, която може след това да изнесеш неправомерно. Благодаря за въпросите и се надявам да... Съжаление, обаче времето ни за въпроси изтече. Илияна ще бъде тук навън, ако искате да си поговорите с нея или да й зададете някакъв конкретен въпрос. Така. Първо нека изпратим с аплодисменти. Сега